пътеката за Мумина кула. Това е доста неизвестна крепост. Се, че е доста стръмно. Десетина минути вече катера по тая пътечка. Но няма прах път от никъде. Няма прах път, няма. Пак ще се морим. Е там долу частни имоти. Кучето навързали. Кошери за пчели. Идилия. И... почти стигнах. Доста чанчи си. Да. Ето е там долу както е. Шасито, тракторчето. Там вари пътечката. Тръгна доста късно. И може би ще наложи да се връщам по тъмно. Не си взимах и фенерче. Надявам се, че ще успея да слезна по-светло. Наближава 7 часа. Ще намаля времето за разглеждане. Изкачването не е толкова трудно, но е продължително. Поне едно 25 минути нормален ход и не правете грешката като мене по къси гащи да тръгвате. Има много тревички, будящи, дразнищи. Не знам някой кърлеж дали не ме бодна. Ще проверим после. Но иначе тук е било биомайката. Тук е било голяма работа. Ето и вече естествено строителство. Няма бутано. Да. Доста добре. Използвана естествената структура, за да може да се захванат към нея камъните на крепостта. Голяма кръста. Не. Много красиво. Заслужава се от всякъде. Заслужава се.